хора, аз съм Кристина Тарасов и днес ще играем с Не2000.com на Аллах Акбар операцията ни. Съжалявам, че не бях снимал толкова дълго време, просто има технически проблеми или както той на място. И нека да започваме. Значи тук си имаме някакви рандом блокове, значи трябва да пестим TNT-то си. Това е както. Да. И нека да започваме. Значи трябва да направим някаква рандом къщичка, като някой мап. Ама имаме право, нямаме... добре, имаме... Ние 2000 виж, две блокчета имаме право да тураме така. Или мой или някакъв рандом човек, зависи, каквото си поискаш. Аз ще правя... А джингъла, може ли го правим в джингъл? Не. А да го направим. Няма нищо, ще използвам само един стъп. Назад. Това. Така. Малко не се стои от отдавна и се изличи сигурно. Опи! Ти не беше опи! Отчипания компютър! Отчипания компютър, така. Брат, бях поправя. Не, нямаш право на толкова. Чупи. Имаш право да туриш на най-важните места, колкото гъмнеш. Ще бъдат табарака. Само слънцето. Малко ме притесня, че ще гръбна и таковата пласта. Значи че турете, махай ти го туре, знаеш ли къде? Тук е те. По другата страна, защото ще се взривим. Да, добре. Има гостя, праси. Гостя ни убиха. Няма човек, остигва. Знаеш ли как съм няма гости, Нямаш право да си... човек, от задния ти говоря, тука. Чакай да почна да ти пал. Извините на хора, ама забравях да му обясня малко правилата. Прав, не съм ти по-правила. Да, знам. Аз в момента какво правя? Знаеш какво, ще правя някакво рандом блок, че тук дето го няма събия Майнкрафт и да. Бягай! Аз съм готов. Педал! Така, първия рунд, аз съм уин, аз здравих с къщата, нека да видим него. Мога да пали ли? Така, тури малко получи боко някой искаш или аз в момента да гледам твоето лице. Човек, стига ще... Гледай се къв си. Аз съм бил на експлозии, къс се направих. Успях да се гърна на къщата, сега си ти. Човек, стига, пали. Да. Бегай! Аллах Акбар! Той не спечели, не си гръмна блоковете. Това тук не беше да пали, бе. Добре, да, вярно, чакай. Значи аз трябва да дам оценки. Чакай малко, стой там, сега съм убил. Остави. Сега трябва да продължаваме в другите родове. Добре, значи сега съм поставих така. И аз трябва да дам оценката съответно на него. Къде са табелките? Така. Твоята оценка днеска ще видиш. Чакай, не съм се изразил както трябва. What? Ама, може да рецензурирани думи. Човек, гледай!
Абе, момче, Чакай, бе! Чакай! Махай се, човек, как ще пише таблаката? запиша ли? Чакай малко. Готово. Ай, стига. Ай, стига, бе. Стига! Ще се убия! Добре, хора, ще паузираме клипа, след като се направим нови пътмета и съответно нови айтъми, като се дадем. И да. Така, хора, върнахме се и следващата мини игра от нашите, не е Аллах Акбар, ами трябва да целим червената точка. Там. Се оцелих. Значи съборим, нали макс е до 10, който цари 10 пъти там, прави се на Game Mode Spectator, гледа другия човек и да, така. Аз не мога да се знам. И 3, стига! 3, 2, 1, старт. Аз не мога да се спирам. Чакай. Чакай. Отиди в Options. Options, дет пише на WoW, си го направи на 30. Коя? На WoW си го направи на 30. Плата. Това си пари е. Аз само се стрелям. Чакай. И... Добре, имаш една точка. Това го учи. Не. Учи. Искаш ли бомб? Не. Добре, знаеш ли какво, хора? Не стреляй. Нова игра почваме. От сега. Готови. Ти. Аз чакай. Мале, те е малко по-трудно. Аз игра на про. Една точка за мен. Намери се Вова на 30. Не искам да брат, аз искам да игра про. Фак, не мога да целя. Получил, аз само спада мишката. Аз не 13 пъти го. Втора точка за мен, ти имаш една за сега. Аз я. Да. Трета за мен, четвърта за теб. Пета за мен. Не. Пак ли вече? Пета за мен. Пета, 5 сме. Шеста за мен. Те. Как пропуса? Леле, аз съм вратар, бе. Шеста за мен. Така. И шеста за мен. 6 точки за мен. Не цели. За мен. Брат Герге. 9 за мен. 10 за мен. Добре, той ме победи. Той ме победи, признавам се. Браво, момче, ти ме победи. Сега чува да давам оцеките. Чакай, аз давам оцеките, между другото. Така. Твоята е първа. Аз ще държа на това. Аз ще си пиша оценката. Колко ще... Аз не си писал нищо. Абе, ти после ще си пишеш на следващите твоите игри. Чакай. То път си приготви, за всеки случай, ако те нападне съществото, една летър броня. Добре, неговата игра не знам какво е предвид, но ще видим след малко. И после хора, върнахме се, това е следващата игра, да килни май голибите, така. Дали сме се един фалшиви вече и една фалшива броя и дали ще ги ръшкаме. Аллах Акбар! О, фак! Аз умирам! О, фак! Какво става? Аз ще ги бия отгоре! Не рискувам, момче! Чипени глави не умирате, момче! Фак! Не, докато свърши играта, мини играта.
подат като баскетболна топка. Че да сте баскетболна топка, момчета! Оле, колко цигарета искате? Аз съм баскетболна топка! Опи! Така. Аз се рипнах, момче, идвам към тебе. Мена, виж, цялата вода е там при мен. Ами, знаеш ли какво? Не, престани се побият. Видиш ли да? Да, бе. Значи ти победи. Значи, той победи. Затваряме арената. Какво това, Хаби? Случайно да имаш запалка? Бегай! Така, хора! И така загриваме мини игрите! Така, хора, ами това бяха Кристиан Атанасов, тук смет беше Sniper2.2 или Ni2000.com, както щете му викайте, и ще се види следващия път на нашите мини игри. Лаках бару! Така че да, чао!